Защо монасите разполагат с такива сили? Някой от вас знае ли отговора на този въпрос? Защо медитацията всъщност прави хората по-силни или пък по-спокойни? Дали това всъщност не е някакъв вид контакт с горният свят? Не знаем. В този видеоклип, приятели, ще ви споделя за монахът, който медитира от 200 години насам. Аз съм Айханин Фая. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, забавен и образователен, бих се радвал на един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. А какво е вашето мнение за медитацията? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение и предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Мисля, че всеки от нас се страхува да не бъде погребан жив. Дори мисълта за това адски не плаши. Само си представете какво е да лежите в ковчег под земята, никой да не ви чува, вие сте в паника, не може да помръднете и се задушавате от липса на кислород. Да, това наистина е много ужасна ситуация и се надявам, че никой от нас никога няма да се окаже в нея. Спомних се тази ситуация, когато попаднах на много интересна история за 200 годишен тибетски монах, за когото се смята, че е в състояние на дълбока медитация, въпреки факта, че самият той отдавна се е превърнал в истинска мумия. Невероятно е, но изследователите смятат, че този монах все още показва определени признаци на живот. За него и за други мумии ще ви разкажа в това видео. И така, този монах, или по-скоро мумията на монаха, е била открита през януари 2015 година в столицата на Монголия, град Улан Батор. Мумията е намерена в седнало положение, в поза на лотос. Това е когато дланта на лявата ръка е отворена, а дясната длан е обърната надолу и се притиска, който символизира проповедта на сутрата. Смята се, че монголската мумия може да принадлежи на учителя на лама Даши Доджо Итеголов, който доброволно е седнал в същата поза на лотос и след като е прочел предсмъртната молитва е починал през юни 1927 година. След като анализирали, много учени са стигнали до едно мнение, че този монах е все още жив, просто е в състояние на много дълбока медитация, т.е. може да се каже, че тялото му не е с него от дълго време. Смята се, че колкото по-дълбоко монахът остане в такава необичайна поза, толкова по-близо е той до Буда, т.е. до нирвана и пълно просветление и освобождаване от света на смъртните. Според заключението на съдебно-медицинската експертиза е установено, че възрастта на монаха може да бъде около 200 години. Изненадващо, но белтъчните функции на тялото на мумията все още са в жизнено състояние. Според много учени, които са изучавали монаха под ръководството на професор в Монголския институт по буддийско изкуство, такъв транс, в който е спаднал монахът, се нарича Тугдам. Изследователите смятат, че монахът е на крачка от постигането на просветление. Учените заявяват, че тази позиция на лотос, в която е седнал монахът, показва, че той все още е жив и е в състояние на най-дълбока медитация. Според древните традиции на буддийските лами, доктор Бари Керзин, известен буддийски монах и лекар на Далай Лама, е казал следното: имах привилегията да се грижа за някои медитиращи, които бяха в състоянието Тугдам. Ако монахът успее да остане в това състояние повече от 3 седмици, което се случва много рядко, тогава тялото му започва постепенно да изсъхва и след известно време всичко, което остава от монаха, е изсъхнало тяло, коса и неговите дела. Според свидетелствата, хората, които живеят с монах, който е в състояние на медитация, могат да видят дъга в небето. Ако дъгата остане в небето няколко дни, това означава, че монахът е достигнал така нареченото дъговидно тяло, състояние, в което е на крачка от нирвана. Някои източници твърдят, че монахът първоначално не е живял в Улан Батор. Съобщава се, че някой го е намерил да медитира в пещера и дори го е отвел в дома си, за да го продаде на висока цена на черния пазар. За щастие, престъпникът е бил открит, а мумията спасена. Сега специалисти се занимават с нея. Медитиращият монах в момента е охраняван в Националния център за съдебна медицина в Улан Батор. А сега ще ви разкажа за други много стари мумии, които изглежда, че могат да живеят вечно. Розалия Ломбардо. Нека да започнем с това италианско момиче на име Розалия Ломбардо. Ще започна с нея, тъй като нейното мумифицирано тяло е оцеляло не по-лошо от същият монголски монах.
Гледайки снимките на това мумифицирано момиче, може да ви се стори, че то спи. Тя е починала през 1920 година и през 102 години от смъртта й външният вид не се е променил много. За балсамирането са използвали специални иновативни техники. Розалия е балсамирана от известния италиански химик и специалист по балсамиране Алфредо Салафия. Заслужава да се отбележи, че по време на балсамирането вътрешните й органи не са били отстранени, така че на теория тя може да се върне към живота, когато в света се появят съответните технологии. Тутанкамон. Възрастта на мумията на легендарния древноегипетски фараон Тутанкамон е повече от 3300 години. Просто е невероятно с каква точност понякога учените могат да определят възрастта на починалия човек. Може би мумията на Тутанкамон е една от най-известните мумии, не само в тази класация, но и в целия свят. Тутанкамон е бил фараонът на Древен Египет от 18-та династия на Новото царство. Гробницата и тялото на фараона са открити от английския археолог Хауърд Картер през 1922 година, което е началото на възникването на интереса към Египет. Тялото на фараона е било идеално балсамирано, така че то да бъде добре запазено. Благодарение на това учените са успели да пресъздадат външният вид на фараона с помощта на компютърна графика. Еци. Еци или Йоци е легендарна човешка мумия от каменомедната епоха, открита през 1991 година. Възрастта на мумията, определена чрез радиовъглероден метод, е приблизително 5300 години, така че Еци е най-старата човешка мумия, открита в Европа. Предполага се, че Еци е починал на 40 или на 45 годишна възраст, около 3300 година преди новата ера. Тялото му е открито в Юдсталските Алпи, което дава името на мумията. Чрез внимателно изучаване на мумията, учените са успели да разберат по-добре начина на живот на хората, населявали съвременна Европа преди около 5000 години. От 1998 година мумията Еци е изложена в музея на Южен Тирол в Италия. Човекът от Гробол. Човекът от Гробол е открит на 26 април 1952 година в торфено блато близо до град Силкенборг, Дания. Радиовъглеродният анализ на тялото е показал, че човекът от Гробол е живял през желязната епоха, а именно през 3 век преди новата ера. Някои учени смятат, че той може да е бил пренесен в жертва. Благодарение на самия процес, тялото може да бъде идеално запазено в блатото. Тялото на човека от Гробол не се е разложило и дошло при нас в отлично състояние. В момента тялото му е изложено в музея на датският град Орхус. Ладончела. Ладончела е забележително добре запазеното тяло на момиче от инките, вероятно пренесено в жертва преди повече от 500 години по време на един от ритуалите на инките. В момента мумията е изложена в археологическия музей Алта Монтана, който се намира в аржентинския град Салто. Ладончела е била естествено мумифицирана преди около 500 години. Още веднъж ще повторя, че тялото е запазено много добре. Понякога изглежда така, сякаш тя ще отвори очи и ще излезе от музея. Останките са открити през 1999 година на един от планинските върхове на Аржентина, чиято височина е 6700 метра. В студеният климат тялото на Ладончела се е запазило перфектно, благодарение на което по-късно учените са успели да го обработят и да извършат пълноценна професионална мумификация. Поради факта, че тялото е оцеляло до днес почти напълно непокътното, учените са успели да проведат подробен анализ и да разберат много подробности за нейния живот. Човекът от Толунд. Както и човекът от Гробол, човекът от Толунд е открит в едно от торфените блата в околностите на град Силкенборг. Радиовъглеродният анализ на тялото е показал, че човекът от Толунд е живял през желязната епоха, а именно през 4 век преди новата ера. Тялото му е намерено през 50-та година. Тялото му е било толкова добре запазено, че хората, които са го открили, са помислили, че този човек е бил хвърлен в блатото съвсем наскоро. Това предположение не е било неоснователно, тъй като тялото на човека от Толунд се смята за най-добре запазеното тяло на жител от ерата след бронзовата епоха. Най-вероятно човекът от Толунд е бил пренесен в жертва, както и човекът от Гробол. Въпреки това си струва да се отбележи, че през желязната епоха много хора сами са се жертвали на боговете, за да успокоят духовете в полза на своите близки. Син Жуй.
Син Жуй е била богата китайска матрона по време на китайската династия Хан. Тя е починала около 160 година преди новата ера, на 50 годишна възраст. Тя обаче е намерила истински живот едва след 2000 година. Това се случва през 1971 година, когато сапьори от Народно-освободителната армия на Китай се натъкват на мумифицираното й тяло в град Чанша по време на разкопки. Тялото на Син Жуй се е запазило отлично. Всъщност мумията й се смята за една от най-добре запазените от древността. Различни артефакти и документи също са намерени в близост до тялото на Син Жуй. Трябва да се отбележи, че тялото на Син Жуй е било балсамирано по различен начин, отколкото например телата на египетските фараони. Най-забележителната разлика е била, че тялото й е било в някаква жълта течност, която се е изпарила почти веднага след отварянето на ковчега. Ставите са запазили способността си да се движат, а кожата е останала еластична. Сега мумията Син Жуй е изложена в музея на провинцията Хунан. Служителите на музея внимателно наблюдават тялото на починалата и поддържат мумията в подходящо състояние, което означава, че мумията Син Жуй ще може да съществува още много дълго време. Какво е вашето отношение към медитацията? Какво е вашето мнение за медитацията? Някои от вас медитирали? Предполагам, тези от вас, които са медитирали, знаят колко е успокояваща медитацията. А ако не сте пробвали, ви съветвам да пробвате. Аз бях Айхан Фая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, бих се радвал на едно споделяне в социалните мрежи. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това тук е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това тук е последният ми качен видеоклип в YouTube, много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!